Yes. Boss, Batman. I don't know. Sweet baby, Lord Jesus. This is gonna tickle. In a barrel. If I fucking drop that thing, what? Ce m-a spumat în taierea, mă? Este cheat, vă, zic eu. Da. Cred că e tot cheat, băi, mă. Zephyr, mă, părvi o fight oști. Dimi, dau mine, mă stuți când este eu. Tu-ți cași, cași. Andale, andale. Băiam, че не съм виждал Zephyr много време. Сега ще убеваш честичко. О май гъд, what the fuck? Бодигарди, момче. А, те са му дали бонуса ли е? И то читва. Ева! Ще знам, биш тук тъптал. Аха, косъм човек. О, е сега ви почвам. Оплашат се. Това е добър страт, нали? Четири асасина без фронтлайн. Мик, цяло асасините трудно на фронтлайн. Той че ще ги разбили. Той следва твоята лойка, Иво. Зефир, къвто ранен Зефир е. Това е отграб бага. Чай, че викам, какво става? Бах, смича глупава, човек, what the fuck? Бахме ли той дъртак? Епа.
Той е роден 1902. О! И още мога да игра. Get shit on. За мен лайнап естествено. Suffering from success. Бах. Какво е рад с асасини, бе? Тръпа. Па, така, нюлан килба и то се сенше много, бе. Си башки сме, бе. Пригответе си дупките. Добре, чао, добре, чао. Оф, ти ли ги убираш всичките тия тъпи асас? Найс. Да, и още. Не бе, не бе, не бе. Не слушай. Достатъчно one star. Ето, шпионирал нещо. Пилката 4 асасина и ово молд. Човек, как ми дръпна твича от всичките асасини? Той беше срапане. Е, някакви асасини да вземат да убият нещо, а? Е, да, де. Баняците са първи лео всичките, гледай. Това ми взе. Нищо, това е втория. Лучо, аз съм с 5 асасина. Човек, из бодигард пасива. Смисъл аргумента. Гард хард. 4 бодигарда. Let's bounce. Дай. Па, бонус за 4. Сейчас бодигард 350 арм. Я бой. Больше их себе. This is no challenge. Чалис. Ето е асасините убиват, печелят. We meet again. Wrong boy. Или не. Лошо тръпна Тезрал. Бах Тосфен. Криптон. Сега това.
Майко! Какъв шанс съм добрал? Лустрик. Бабе, бе. Имате ли лустрик, пушкат мен? Ааа. Някой ще трябва да загуби. Това тестен, това няма. А по-скоро някой ще трябва да спечели, бе. И за съжаление това бях аз. Някой ще трябва да хуя да е. Иво, нали знаеш, че две игри няма кайс 24 от тези трат. О, мага! Няма, но... А, къде Social Light Pot е? Това човек и Bodyguard Additional ми дал това. Това да по-по-по. Не, никакъв ще ми да е. Това не мога. Някакъв направо синдж златен вече, the fuck? Да, аз се супих с него. Аз си гейтацата. Той изтъмва за повече време, нали? 3 секунди. Да. Целият тим за 3 секунди ще стъмва, при много. Ей, от този синдж. Оф, все по-добре. Това са сводните асасин. А той пък ползва два пъти Камил. Оф, той асеншен човек. Да, само едно. Мен ме пребиват за по-малко от 15 секунди, тъй че не ми пречи. Батя бодигард. Добър ли човек? Аз чува, що no. Са трите. Ще трябва да правим виз за тия бодигарди, а? Ай, това, че е бодигард. Сериозно ли така ще направиш? Е, видях ли, че някой се засили към него, то това вече ми е рефлекс. Дишбак рефлекс. Аз се чудих между него и Ургота и ми помогнах. Помогнахте с взимата на решението. Ти стакваш бодигард, бе, ако аз? Да. Добре, че имаме weak spot за такива. А той е тоя бъфа, дето пише, че трябва другите да стоят зад бодигардите. Това значи две позиции зад бодигарда ли може да бъфнеш така? Защото са защото са хексагонове, нали? Като сложиш един и зад него има две. Та като сложиш един без други бодигардове до него, зад него бъвка два на човека, така? За пети път да. Ми... Прави си интернет, защото другите четири не се чух.
Not country. That's all mom. Ja, oameni, si 9 cilindri, nu? Ne. Faci ce-o? Въпросът е фюката на 9 cilindri, че там става лошо. Човек, как ми метна куина от най-задната, от на последния ми ред, а в какво последен ред? Иска да видя с кога ще е днеска и заради това. Тя ще по-дълъг полет. А то там мога убива с някакъв ати камилата е. Някакво е стил, нямам грам демидж. Да, там път не е. Петно. Това е... Да. Ей, мамцата. Те баш сме. Не бе, само ще е. Паси бъговите квадратчета. Автоста песенчет. Кома някакъв лева ти камил с 10 000 айтема мега досаден. Йеп. Сега го нашляпам да си знае. Мой ма биеше как беше и левел 2 сам. Ба, то камил се справя сам с 4 таргета. What the fuck? То в то камил съм аз му убил. Аз го бих. После че писах. Абе, Емо. А? Искаш ли да се състезаваме? Аха, кой ще падне първи ли? А то, рандомно ли е първият човек? Ямо. Кой цвет? Той е 6 кемтек. Зерник. А ти, Виктор, някакви гуми ли е? Идоха, бе. Абе, имам чуще 15 човек игра с Сандра. С кое? С Сандра. Ами аз си има една сам. Човек и ще направим. Да. Ент. Гляди танък. Майки си ти ще купа. Ба, нищо не ми идва, садли. Толко ти дойдеш е доста голям проблем. Том първия много са. Аз той не се ли бих преди малко? Нищо не пече пата бе. Ай то път ти биеш като не бе, ба. Спел ми взима целия хелт на мофата. Колко челенджер имаш бе? Пет в момента. Човек. Взех Самирата отново, тъй че са пазет. Тош, хуй за 9 кем, така първия ли е? Ой, фак. Бе, аз мислех, ама...
Той без тях не бие, като гледам, за какво съм. Менско бела. Взеха ме всичко това, което исках, така че... А те ги бахнаха... Не, ти хора. Той е един от тия рандомите ми забъфват от човек. Стариван. О, Лучо. My power has doubled since the last time we met. Това е много специален за човек. И пак не е достатъчно. То 2 по 0, нали знаеш, че се е 0. О, мъгъ. Това ли? Ила. О, браво, браво. Тя е точно такива тъпи тъпци ми дай, нямам думи. А как може да съм старил с едно човек? Емо, беше ми приятно. Един друг ли сте? Еп. Ауч! Къде ще запълно? Юра, хилни са малко повече до тези. Панш ми повърни. Джиджи бърз. Ай, стига, е! Какви са тия чекичийски айтеми, където ми даваш, бе? Майка ти ще е тук. Век. Мо. Тесно. Ай, сърфи. И увин съм, и лус съм. Миналата аз бях последен. Морало нашите... Никаква идея няма какво се случи тоя фет. Той има те, така че всичко е точно. Стана също топ първия, така че завършаме. Да, това е тежък много. Ще се борим за топ, за второ място. Аз съм на второ място. Отцата така. Ти е съсин същина. И ба. Так,
But this check ability challenger. Това ли няма какъвта фиора да е, човек? Всичкия голд с пропасенци. Ако то първи ампая, ако има също много максим играл от стъпроката, не знам това. О, в този сенсион бал няма много. О, найс. Това може ще го направим. А, така, изяш го. Аз ще убивам. Ба, съм репли. Ба. Не си, не си. Дей... Дей... 2 HP. О, някой бил първи? Let's go. Аз. Бра, бра. Светай да го биеш. А, стига, Йоне ще ми даде. Но, 3. Let's go, baby. Йоне, 3. Иба. А, Леон. Yes. Малко за тея. О, не, не, не го искам тоя. Също кой съм, а Кристотис? Да. Сега е много тежък момка. О, съм се учил в тази игра сега. Ева! Да, ме имаш какво ти фокус на керцата. Аз нямам керцата, какво да танкове. Да, бе, Масил, и те фокусват танковете. Защото са малунци. Като не стига един зефир, ще бъдат два. For lack of a better unit. Бо, Фил, това ти си е само като да тия чалнджа, че пъчва да наклад с тия ми бъде. Е, ти 100 армор си ми контра. Гледай, аз касни това, това е, пак ще дивят. Аз съм първа за 2-3 минути. Вече втора фиора, коя година ще ми дойде? За де дойдоха май миналата игра, сега няма да въобще не. Джинксове, човек, галиота. Рандом препарам. Да, срасъл яко. Значи ще бъде карди направил. Аз даже не нахраних то. А, здрасти за сега. Борба за третото място. Ще ви? Чорса, ако живе, имам шанс. Ай, фокусирам. Какво е Виктория Рунбе? Е, това е топ билд. Топ 3. Няма начин. Мисля най-много да е хостел мейт. Не, няма. Има такова съм парчо. Сейчас бодигарда. Така ли ще? Виктор Чек. Не знам. А тя бие Magical Damage, нали? Да, не тук.
Гледай, 15 куга, бе. Чего майката? Сванишки е хич. Топа няма точно Виктор Юргът. Виктор е по-добре. Ма някакъв кай си ми вяло, има не сломня, нещо ще сломня. Вместо Виктора бе? Да, да. Или Акали. Кай си не дай човек, кай си слабши. Няма ли кой извайжа? Мундото е рано, служение челенджа вместо Мундото. Виждам Джесси. Окей. Не челенджер човек, е не челенджер така. Ох, това е кен квест човек, сега. Кен GA също. А, пръскнута. А кай са така снощи и пъти долу? Так, кай са човек, защо не умира? Човек. Да. Кай са тиф, то Виктор нямаше да прави. Още живе. Кай са служи фиората вместо мунда. Аз съм най-нах проблема. Понавиш в играта още. Само ние с Филктър сме мърфи. Ей, аз. И Иванката. Само лучше е Криско. Малко лучше е първи си. Един рандом. Може са двама да ги знаеш. Игра да. Ай, се та. Ще му. Ти също някакъв... А, не, аз съм също гост. Събирай голд, човек, да ходиш до 5000. Аз ли? Си има на голд? Да, и събирай голд. Спири да робваш вече. Имаш доста хил. Да, да. Няма толкова да имаш. Говори да вече игерови за кайс. Губили бе, бро. Да. 30 биеш ли лъча обаче? Не, последния път не можах. А, ти ще... В смисъл... Преверикам само 30, да. Е, той става мазна кайси, бе, те сложил. Е. Колко бе мазна тази кайси? Виж и айтемите. Да, видял съм и аз също не вече. Ама, ако чиза с блиц, ма няма вече. Ай, то освен, че е баси танка, е лот. Освен, ама мога фронтлайнеш, човек. Е, няма вземе армора тогава. А, ти имаш такова стендфен, ли? Да. А, окей. Да, затварвам с 4K лайф и 400 нари. Виша бе, човек. Виж окей на сега. Не умира, просто не умира. Найс. Да го биш поне това, аз се маскаха, ама. Така сте по-похни. Ипа. Да ме разнем галято. Не. О, не базим, майко. Ти ще бъде педерас! Пак като за това премазил човек, честно! О мага, бахте неща съм тук копален! Това като цели беше че? Ич, къде го пратим? Ек! Ама. 6 бута. Е, паци нещастник, човек ще аз слоя инфинитито на Суена и ще ще изкривя. Човек, чакам го на цялото на играта. Точно, не сложи урбата, бе. Какъв за е? Няма място ли за нея? Седми. А, то не може да левелне да направи 9 кемтек. Не, като няма голд. Бой да, кай се опи. Найс, найс. Кай се 350 армор. Това ли беше юнита, дед го нърфнаха сряда? Да. Някой е вля в чата, Анатолий, дева е да почва флейми.
Е в Twitch в момента. Подозирам, че са го... Че са го свършили това, че сума тихо. Е, бал те от кемта, като сега чула смито. Ела. Ела, това беше някакъв спайк мой. Ургота му е без айтеми. Спирай дърво съм да дърво. Как цяло. Да, да, съпилно. Чакто не е смисъл. Твича му е керито на него, тъй че... Ла, не, опиша в къде. Може дишаш спокойно. Точно, това е тъкъм прачвата. А, обаче са хилда стабилно, ле. Ева. Уу, и Асеншън е влезна. Ето сега се ръжда и каста, човек. О, диджи. Диджи. Е, батъл стан 2 хп. Арон, доза. Окей, отлям са. Импера, яйкс. Ебата е по-добър. Ако се сети да си продаде Twitch-а и да сложи айтемите на Urgot, може и да направи нещо. И аз това си мисля. Малко хел да я за... Няма още един Twitch, че я сложи после за 9 кемтек. Не, ще се сложи на това. Добро. Не, ще остави да се синхронизирам. Да. А, това е тази спит. А, дали е това? Това е две кръста. А, това е. Кай си? Не ходи да вече по-вре. То няма... Междуто може му хванеш Twitch-а да го дръпнеш с Blitz, май. Не, не можеш. Можеш. Що ако го позиционираш на фронтлайна си, няма ли да хване Twitch? Twitch няма го фана, защото е асасин. Не, никакъв шанс човек да изкача, докато блица дърпа. Ако позиционираш блица в някакъв друг ъгъл, мога фана и Виктора вместо ли Сомрепт. А, он не вънат на Виктора. Той позиционира Twitch-а, скача кайст. Не вземам Twitch-а. Кайст умря. Детско. Това е Леон. Ева. Убити кай си много бързо. Колко ти остава до лева, ма? Не, аз покачвам го да ровно, защото смислих, че убия. Казах, че хочеш да вече вот. Ай, духай се, да гадам. Виждеш, че ще сложиш Twitch-а, това кай сте отстранят другата страна на Twitch-а. Да, така направих. Виждеш, че той ще го смени в края на точка преди почти. Не? Да, не си го кастваме към народа. Не, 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 ще го стоя там. Ей, ма Зефир, на паш на Зефир ли я сложи? Нищо, има HP, добра позиция си. Ако не изтрия това... Не, не съм скрън. Ба... Паша, умиш, да. Умъг! Пак си хардкора, човек! Прой сега без зефира и може и да го биеш. Но тук е зефира, просто не го биеш. Умъкъм си чул зефира, бе. Ако зефира ти фане някой от Леонта, Попито или Брома се каца, ще бъде доста файн, че да ги имаш така... Имаш спел шилд. Разменя с Леонта, преди я почти. Но... Не, не, извиняй, с Фьорд. Да не е Зефир на танк, човек. Не знам. Да ще видим. Ох, ба, о, найс, Фьорд с тук битвич. Да дръпна Виктора. Хе-хе-хе, кастална. Бапа, ама няма. Ба, си. Ба, да беше мъж. Има шанс. Това каза, че е готален. Уба! Биеш. Малко го духаш, да е. Папа, бол! Зарвал човек вместо да покон. Сега ще аз съвам за девет. Ти тържиш е кай са две? Да, ние ще учи правим малко почивка. Добре. Добре, супер. Какво? 15-20 минути? Нещо такова? Ор?
Еми, нищо не казаха, ама то аз... ще цъкам, ще чак... Да имам по-късно към 8-9 най-вероятно. И окей, то аз... трябва да закусвам днеска по някое време и без това. Малко си застанал. Да. Еми, бре, значи пак така в този чат ще се... Аз ще остана в канала направо, пишете като сте на него. А, еми, окей, така може. Добре, айде сега.